И тогава му казвам, браво Никола, айде сега сядаш с мене, почваме заедно да ги учим по слух. И така, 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 ето така се преподава в Щатите. Нещо, което в България не е много застъпено. Може би, нали, влизаме в музикални училища, където, нали, по мое време, сега със сигурност е малко по-разчупено, но тогава беше класическа музика. И можеш да свириш джаз. Как ще свириш джаз? Точно. Класическа музика. И ти излизаш и някой, Никола, иска да свири джаз. Но как да му преподавам аз джаз, като аз не съм свирил джаз? Нали, и сме така малко тясно ориентирани, насочени. Точно така. Това беше и основният... Основният фактор аз да кандидатствам в Нов български университет, а не в консерваторията. Mm-hmm. В момента нещата са много по-различни, за по-добре и за по-хубаво, за радост. Да. В Държавна музикална академия, Национална музикална академия вече, да, Панчо Вадигеров, в момента преподават някои от най-добрите ни джаз музиканти, работещи активни музиканти, които са всяка вечер на сцена и те могат да ви споделят този опит, който аз ви споделям. Но когато аз исках да кандидатствам, в така нареченият поп и джаз отдел преподаваха единствено класически музиканти. И ходех на консултации при тях и аз осъзнах, че ходя на консултации по джаз китара при класически музикант, който не разбира много от това. Няма да цитирам имена. Той не е виновен. Не е виновен. Просто той е поредното звено в една система. Да. И това ме отблъсна. В Нов български университет, обаче вече като по-модерен университет, така нататък, вече се бяха усетили и бяха наели активни музиканти. Там учител ми беше Никола Драгнев, Ники Драгнев, един популярен музикант, който така ме въведе и той много ми помогна в това да се науча да се отнасям професионално към музиката, въобще и така нататък. В коя държава ти остави най-голямо удоволствие да посетиш? Аха! Много трудно. Труден въпрос. Определено една от държавите, които най-много ме впечатлиха, е Колумбия. Бях минал когато в Колумбия. Не знам какви са асоциациите, Никола. Ще се поговорим след интервюто, Никола. И с твоите родители ще се поговорим. Не, тап се. Това, което най-много ми допадна в Колумбия, първо да започна с това, че в Латинска Америка съм бил в доста държави. Много съм благодарен, че имах възможността и имам възможността да пътувам по света. В Латинска Америка съм бил в Боливия, Перу, Еквадор, Колумбия, Панама, Коста Рика, Гватемала и Мексико. Не съм бил за дълго време в тези държави, бил съм в свободното си време за по няколко седмици, но в крайна сметка това, което най-много ми допадна в Колумбия, са хората. Всички там са луди на тема музика, но имам преди всички. Просто излизаш на улицата, някой в 9 сутринта вече е пуснал едно касетофонче или колонка с сауса, хората танцуват, няма значение, бедни, богати, вече пачангата върви, давай тука, хайде, танци, работи, ма не, аз съм тръгнал такова, вече някакво момиче дърпа, няма, давай тука, цък, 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 свирят, пеят, на всяко кръстовище, невероятни улични артисти, такова отношение към музиката не съм виждал на друго място, всеки пее. В Колумбия всеки пее и смея да твърдя, че не пеят зле. Предполагам, не абсолютно всеки, но много хора пееха. Всяко момиче пееше добре, аз бях в потрес. Редовно отиваш на пазара за зеленчуци, за плодове и застанал един младеж така с влечени дънки, с един изпокъсан свитчер, обърната шапка, сложил едно кастофонче, тук пуснал един хип-хоп би. И рапира на момента, фристайл, невероятни рими на испански, виждаме ме, йо, гринго минава, аз му казвам здрасти, той се усмихва, спира се да слуша. И ти седиш такъв си, какво става тук? Негати якото. Общо взето, това в Колумбия ме грабна и невероятно топли хора. Просто всеки ти е приятел, всеки ме е любопитен относно теб като чужденец, много топли хора, всеки е здрасти, как се казваш, откъде идваш? Седни тук да си лафиме, айде ще пуснем някаква музика да потанцуваме, не знам си много какво. Много хубаво звучи. Невероятно опасна държава в същото време. Имаше много престъпност по улиците, не е препоръчително да излизаш с ценни предмети, телефон, портфел. Излизаш просто с няколко лева джобни пари,
доста често се опитваха да ме оберат, но дори и кръците бяха приятелски настроени. И те пеят. Да, и те пеят. Не, няма майтап. Идва такъв с нож, ей, гринго, дай парите. И аз, не бе, аз съм готин гринго, ей, тук, виж, нищо нямам по мене, телефон нямам, портфел нямам, имам тук 3 лева в местна валута, каквото сега, за да ме колиш за 3 лева, не си заслужава. Ей, ти тук 2 лева, аз ще си запазя левче да си взема кафе, става ли така? А, добре, ти си готин гринго, айде, каква музика слушаш иначе? Имам дискове на моя албум, искаш езикови. Та, това беше много забавно в Колумбия, много престъпност имаше наистина, но по един чаровен начин. За разлика от Гватемала, където имаше много престъпност по един доста по-грубоват начин. Там си ме обраха, там пак бях. Аз съм готин гримо, не знам какво. Абе, не ми обясняй, дай пари. Много, много не се обясняй. Така че да, Колумбия определено ми допадна. Грузия също много ми допадна. В Грузия бях, в Грузия отново хората бяха много топли и много приятелски настроени. Така че това са определено две места, които се надявам да посетя отново. Грузия и Колумбия. А Азия, където ходиш? А в Азия не съм бил на много места. Бил съм в Грузия, въпреки че тя политически да, се води към Европа, да, но си е в Азия. Аз мисля, че ходи към Хималайите. Непал, в Хималай... не, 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 да, в Непал съм бил. 2014 година бях 2 месеца, да, в Непал. Обичам планината и за мен тези 2 месеца в Хималайите бяха невероятен момент. Това беше всъщност момента, в който аз пораснах най-много в живота, тъй като дори в Нью-Йорк имах приятели, дори там бях сам, беше ми много трудно, липсваше ми България, приятелите, семейството, но в Непал дръзнах да направя нещо съвсем откачено за мен до този момент, а именно заминах с приятели от България, направихме един преход 12-дневен в планината в Хималаите. И после те нямаха отпуска и се върнаха към България. Аз останах и направих сам 15-дневен преход в високата част на Хималайите, стигна до базов лагер Еверест. И това беше много повратен момент в живота ми. 1 май 2014 година в Катманду, столицата на Непал, изпратих моите приятели с такси към летището и аз няколко час по-късно хванах самолет към Еверестския регион. Стомаха ни седеше свилна топка, заминавам сам във високата планина, нямам водач, нямам приятели, нямам носачи, сам ще бъда. Дали ще се справя, дали няма да нещо лошо да ми се случи, някакъв инцидент, да се загубя или нещо по-лошо. Беше ми много притеснено. До към ранния следобед, когато вече осъзнах, че всъщност когато си сам, ти си много по-силна бойна единица, отколкото ако си в отбор. Когато си сам, ти разчиташ на себе си, съответно си много по-адекватен към всичко около теб, а и светът е много по-отворен към теб. Тъй като ако ние заминем сега с тези прекрасни младежи в Непал, ние ще си говорим на български. Ние си носим една България с нас, да, и местните хора ще са малко по-резервирани към нас. Докато когато вървя сам с една преносима китара, местните хора веднага са: ей, здрасти, къв си пък ти, каква е тази преносима китара, я тук разправя сега, какво се случва. Това беше много повратен момент за мен, защото се научих да пътувам сам по света, което в последствие след това се превърна в моя страст и хоби. Стигайки се до 3 месеца миналата година, миналото лято в Латинска Америка сам, тази година бях един месец в Централна Азия, отново сам. И много хора ме питат, не ти ли е скучно, не ти ли е тъпо или притеснено или страшно да пътуваш сам? Аз си казвам, не бе, човек. Там е най-щастливия период от живота. Сключвам си телефона, аз го пускам на Airplane Mode, никой не ми звъни, няма как да ме откриете. Оставам си съобщение на Facebook страницата, няма един месец, чао, обичам ви. И това е, никой не ми звъни, занимавам само с местните хора, живея като тях, воза се в маршрутките. Това е много важно, да. Да. По този начин се опознават. Не, вземаме и отиваме на почивка някъде. Да. И сме в един курорт. В Свиленград. Кой ходи на почивка с Свиленград, момче? Не, ние имахме, трябваше да свирим. Аха. На 6 и 7 свирихме на моста, взимахме 20 лева на шапка. Браво, и вечерта обаче беше лош късмет, изгоря апаратурата точно когато трябваше да се качваме. Това е част от музиканския живот. Това трябва, да, именно. Да. Трябва да се научи, да се свикват и така нататък. Примерно днеска имахме оговорка журналист след нашето участие да ни замените. Няма го журналист. Ими няма го. Окей. Okay. Аз смятам да зададете въпроси на Пешо, които са интересни за вас. Аз му. Да, давай, Никола. Йо, маме. Какво би препоръчал на начинаещи нов китарист да упражнява с грам и скали,
или да упражнявам любими песни? Любими песни. Любими песни, любими песни, любими песни. Три отговора. Няма по-верен начин от това да учиш музиката, която ти харесва. Твоят стил като музикант ще се изгради от това ти да се учиш от това, което ти харесва. Да приемем, ти харесваш Judas Priest, защото си такава тениска. Окей, ти се кефиш на вокалите на Роб Халфа или искаш да пееш като него, или на китариста им, не му знам името. И почваш да учиш неговия стил на свирене, неговите сола, неговите акорди. Аз обаче се кефя на Джимми Пейдж от Лед Зепелин, така че аз тръгвам по друг път. Година ще отделиш на музиката на Judas Priest, най-любимата си банда. И в един момент Никола ще се събуди, знаеки 50 песни идеално на Judas Priest, година по-късно ще си каже, може и да научи нещо на Металика. Ако това, което правим, харесва, дайте по един лайк, абонирайте се с камбанката, и споделете, този клип с вашите приятели. Хоп, изведнъж нов идол, Кърк Хамет, Джеймс Хетфилд, който иде, и оттам ще вземеш друго. Изучавайки любими артисти, любими банди, ти започваш да откриваш общото и различното. И казваш, вау, виж, китариста на Judas Priest свири акорда ре мажор така, а пък виж, Джеймс Хетфилд го свири на друго място по друг начин. Чакай малко, аз вече знам два различни варианта, които са много добри да свира акорда ре мажор. И когато дойде момента Никола да напише песен и ти трябва акорда ре, в идеален случай ти знаеш 15 различни варианта. И си казваш, чакай, тук, знаеш как ще пасне това ре, дето е точно като от една песен на Judas Priest. Помна го тоя акорд. И в репетиционната, по време на репетиция, твоите колеги, много яко е, Никола, тоя акорд, как ти хрумна? Нищо особено, там от една песен на Judas Priest. Мани, аз преди време учи. Та, това е начина. Дълги години, и тук, когато съм ходил на уроци и в Нов български университет, по време на образованието си по музика, съм свирил ган. Те бяха задължително. Да. Дори не бях толкова добър в свирането на гами и до ден днешен смятам, че не съм особено техничен китарист, но тези стотици, може би хиляди часове свирене на гами са ми дали нещо, тъй като все пак съм си движил пръстите по струните и по пракчетата и по грифа, но бих ги определил като една сериозна загуба на време. Не казвам, че не трябва да се свирят гами, определено да знаеш всички гами, стари лагове и така нататък, е от изключително голямо значение за да бъдеш добър музикант и композитор, и импровизатор, и изпълнител. Не казвам, че не трябва да се свират гами, напротив, свирете ги, научете ги, но не се вманиачавайте в това да свирите само гами. Гамите помагат на това музиката да звучи добре и гамите обясняват музиката, която звучи добре. Тоест, първо е музиката, после е теорията. Теорията обяснява това, което ни звучи добре. Така че много по-важно за мен е ти да си постоянно вдъхновен, да нямаш търпение да свършат часовете в училище или да си напишеш домашното или да измиеш чините или каквото се налага да свършиш, за да дойде ония як момент, дето Никола сяда с китарата, с бараманите на каквото е и на парчел, на любимото соло, трябва да го да направя. И това е важното. Това за нашите зрители да обясним, примерно ако не се занимава с музика, все едно, че имаме подправки, знаем всички видови подправки и вече може да сготвим. Точно. Коя подправка, къде да я ползвам? Нали? Знаем и гамите, защото при импровизацията ние свирим все пак някакви скали. Нали? Знаем ги. Кога ще ги използваме, зависи от парчето, нали? Зависи от храната. Точно. Другото, което е точно примера на Добрин, това, което научих в Щатите, е, че в Щатите теория и всичко останало се обяснява много директно. Записваме ли? Как изфу... Карти с фул. Това вече стана проблем. Драги зрители, имаме проблем в студиото. Учителят по музика Добрин Пълтеков ще се справи с техническия проблем. Но в Щатите точно това ми показаха. Всичко може да се обясни. Не, ставаме скучни, младежите си тръгват. Не, ставаме скучни. Добре, извинявай си. В Щатите обясняват дори сложната музикална теория с примери от живота. И така е много лесно. Точно както Добрин обясни за подправките. Ами да, ти можеш да знаеш абсолютно всички подправки по списък. Коя подправка е от стрито коренче от Индия, коя подправка е от изсушен плод от Бразилия. Но това не означава, че можеш да готвиш.
А наобратно, ако пробваш една манджа или храна, ястие, както искаме да го наречем, и е много вкусно, човек, ти ставаш любопитен. Баба ти е сготвила нещо. Бабо, какво си сложила в тази картофена яхния? Много е вкусна. О, синко, сложих малко стрити листа от кориандър. И ето, това вече е много по-ценно, отколкото да знаеш, че кориандъра расте между 4 и 6 седмици в не знам с каква температура, в еди къде си, и е много полезен при готвене на яхния. Това не ти помага да сготвиш яхния. Но когато една вкусна яхния създаде в теб желанието да научиш и баба ти каже, изсушените листа от кориандър, това е тайната подправка. И следващия път Никола, когато готви на своята приятелка години по-късно, готви яхния. И си казва, ох, сега ще види тя, слагам аз тук от тия стритите листа от кориандър и е моя. Така и с музиката. Имаш ли любима музика, любими песни, които изучаваш, които те вдъхновяват, карат те да свириш? Това е неспираемо. Ти просто нямаш шанс да се спреш. Докато аз мога да ти напиша в момента едни 100 теоретични задачи, да ми ги пишеш на хартия, които ще откажат от музиката. Ако ти кажеш, че без този тест няма да продължиш напред, ти просто ще откажеш и ще станеш футболист. Примерно. Така че това е много важно. Давай, още въпрос. Никола, да дадем шанс. Не, момчета си синът, как се каже? Даниел. Здрасти, Дани. Здрасти. А кое е твоето представление или концерт, е най-запомнящо за теб? Уха, това е много, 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 много сложен въпрос, човек. Ти какво ми причини, са ми плесна. Ега ти въпросът е това, аз трябва сега да пресмета за последните 15-20 години, кой ми е най-запомнящия концерт. Образно казвам. Много са различни, това е най-интересното. Както съм имал невероятни концерти с невероятни музиканти, свирил съм с някои от най-добрите музиканти в света. Така и съм имал и провали, концерти, които дори не са се осъществили, тъй като не е имало публика. И шефа на заведението казва ми, не, няма да се иде днес, шеф, няма публика. Както съм имал концерти, на които е имало пашка пред клуба, няма къде да влезна. Така че е много, много сложно да се отговори, но за мен има едно основно правило. Правиш най-доброто от себе си към настоящия момент. Тоест, ако ти си на сцена, както вие днес сте имали, между другото, група Хаштаг, по-рано имаха концерт тук в Велико Търново, отбих се и чух много малко, макар и малко, но ми допадна това, което чух. Просто правиш най-доброто от себе си. Ако си много засрамен, много притеснен към момента, сконфузно ти е, направо нямаш очи да погледнеш сцената, защото така беше при мен в началото. Първите пъти на сцена аз бях много затворен и срамежлив. Ами правиш най-доброто от себе си. Колкото е толкова. Ако объркаш акорда, продължаваш напред. В следващия такт ще свириш най-доброто, което можеш да свириш. Ако това те води като правило, така ще изпитваш много по-малко разочарование от това, което вършиш. И съответно няма да се окажеш в позицията, в която да се самообвиняваш, ти не си добър, не ставаш. Тоест, има един велик българин, той стана популярен по света, че рита топка много добре, но всъщност той в едно интервю на английски преди 3-4 години каза нещо много вярно. Sometimes win, sometimes learn. А, learn. Значи понякога печелиш, понякога се учиш. Тоест от загубите ти ще учиш много повече, отколкото от победите. От неуспешните концерти, от концертите, в които съм свирил лошо, от концертите, в които съм объркал песен, акорд или нещо такова, не се самообвинявам. Вече се научих да не се самообвинявам. О, не, Пешо, ти си най-скапания китарист на света. Имал съм и такива моменти. Не, научих се, че това не е вярно. Това не е истината. Към настоящия момент аз съм дал най-доброто от себе си и се е получило това, което се е получило. Но от концертите, песните, изпълненията, които не са били окей, аз съм научил много повече, отколкото от концертите, в които всички са били весели, всички са били браво, Пешо, направо изкъртихте, колко яко свирихте. Това е страхотно. Това ти захранва егото, захранва ти усещането, че да, аз правя нещо значимо. Обаче другото те учи. Това е в живота. В живота големите разочарования, големите раздели, големите загуби ще те научат на много повече, отколкото големите победи. Не знам дали ти отговарям директно на въпроса, обаче... Не, нали?
Не, няма проблем. Да, добре, няма проблем. Окей. Okay.